Седмица 169 от войната между Русия и Украйна. Здравейте! Измина още една седмица от войната между Русия и Украйна. Вече 169. Както винаги, има множество новини, които трябва да анализираме внимателно, защото става все по-трудно да се разбере какви са истинските намерения на всяка от страните. Да започваме. Нека направим обичайния обзор по фронтовете. Тази седмица из интернет се разпространиха видеа, които уж показват пристигането на руската армия в областта Днипропетровск. Украйна вече е започнала превентивна евакуация в райони, близо до фронта, в случай, че руското настъпление продължи. За сега обаче няма руска армия в самата област, но позициите й са опасно близо. И тук възниква въпросът: какво ще направи Русия, ако навлезе? Дали ще организира нов референдум за анексиране? Ще заяви ли, че тази област е част от нейните териториални претенции? Истинският пробив обаче се случва между градовете Покровск и Константиновка. Още миналата седмица ви предупредихме за този джоб. Руснаците продължават да напредват, а украинците не успяват да запълнят празнината. Ако ситуацията остане такава, Константиновка може да се окаже в сериозно затруднение, както и самият Покровск. От друга страна, украинската военна индустрия се развива с завидна скорост. Страната произвежда оръжия по-евтино, по-бързо и в по-големи количества от много страни в НАТО. В сравнение с 2022 година, производството се е увеличило 35 пъти. Според Wall Street Journal, през 2022 година Украйна е произвела оръжия за около 1 милиард долара. През тази година – 35 милиарда. Преди началото на войната, Украйна е разполагала само с един гаубица Богдана, използвана за паради. Днес страната произвежда повече артилерия от всички страни в НАТО взети заедно. Вече се сглобяват над 20 Богдани месечно, като 85% от частите са украински. Цената на една такава гаубица е около 2,8 милиона евро, доста по-евтино от западните аналози. Например, шведската Арчер струва 8,7 милиона, а френската Кейзар – 4. Освен това, Богдана е лесна за ремонт, а резервни части се доставят за по-малко от ден. Но въпреки напредъка, украинската военна индустрия има едно слабо място. Все още няма местно производство на ракети-прехващачи и Украйна напълно зависи от внос, за да се защитава от руски ракети и дронове. И все пак, в други направления страната изпреварва останалите. Почти всичките и FPV дронове, наземни роботи и електронни бойни системи са местно производство с над 90% украински компоненти. Освен това, войната е променила и профила на техническия талант в страната. Много инженери, които преди това са работили в стартъпи, днес проектират военни системи. Но само талант не е достатъчен, необходими са и пари. Бюджетът за отбрана за 2024 година покрива само половината от производствения капацитет на страната. Много заводи не работят на максимум, просто защото няма достатъчно средства. Поради това някои съюзници прилагат така наречения датски модел. Вместо да изпращат оръжие от собствените си запаси, те финансират закупуването на оръжие, произведено в Украйна. Пример, Дания вече е закупила 18 гаубици Богдана. Така се спестява време, пари и се поддържа работата на украинските заводи. Въпреки всичко обаче, пред Украйна стои огромно предизвикателство. Армията й се нуждае от 3 до 4 милиона снаряди от 155 мм годишно. Продължаваме с още новини. След телефонен разговор с Владимир Путин и Володимир Зеленски, президентът на Съединените щати Доналд Тръмп обяви, че и Русия и Украйна са готови веднага да преговарят. Той дори предложи Ватикана като място за мирни преговори. Проблемът е, че това звучи по-скоро като пожелание, отколкото реалността. Слушали сме този сценарий и преди, и винаги е завършивал с нищо. Путин твърди, че е за мирно решение, но постави условия, като например отстраняване на дълбоките причини на конфликта. С други думи, настоява за смяна на украинското правителство и демилитаризация. Зеленски от своя страна не изключва диалог, но ясно заявява, няма да изтегли войските си и няма да приеме условия, диктувани от Кремъл. В Вашингтон вече има нетърпение. Тръмп твърди, че е провел отличен разговор с Путин, но напредък към мир няма. Според вице-президента Пенс, ако Русия не прояви сериозност, САЩ може да се оттеглят от ролята си на посредник. А сега да сменим темата. В Германия лидерът на консерваторите Фридрих Мерц заяви нещо, което звучи като лозунг от едно друго време. Той иска Германия да има най-мощната армия в Европа. Защо? Отговорът е руската заплаха. Освен това, страхът, че Съединените щати могат да се отдъбнат и да се фокусират върху собствените си проблеми. Бундесверът вече се готви да играе по-важна роля в европейската отбрана.
Очаква се ръст на военните разходи, който напомня на времената на Студената война. Но най-куриозната новина на седмицата идва не от Берлин, а от полска митница. 5 тона самолетни гуми, изпратени от испанска компания към Русия, са били конфискивани точно преди да преминат границата. Изглежда, че се е правил опит да се заобиколят санкциите, наложени още през 2022 година. И това далеч не е първият подобен случай и след него ще следува. Испания и останалите страни в Европейския съюз трябва да засилят контрола, за да не позволят Русия да заобикаля санкциите така лесно.